крепко сърце. Има песен южен край градина, що мене винаги зове, що мене винаги зове. Петрич, Петрич, чуден южен край, свирна родна бащина земя, моя обич, обич и тъга, моя крепост Самуилова. Футболът е като театър. Има ли добри актьори? Има и публика. Не са много нещата, които могат да свържат милиарди хора по света, независимо от цвят на кожата, религия, пол или пък социален статус. Несъмнено обаче футболът е точно такъв феномен и отдавна е спрял да бъде просто спорт. Историята на футбола в Петрич започва през 1923 година, като в различни квартали на града се формират махленски отбори с различни имена, като Вардар, Пирин и други. Местните младежи в опит да поставят началото на организиран футбол в града създават футболни дружества, като първото е Мануш Войвода, а след това Любомир Весов и Славия. Първият матч е срещу Свети Врач Сандански, в който петричани ликуват с 2-0. А сред имената, които остават в историята, са Георги Чонев, Спиро и Никола Бижеви, Андон Бучков и други. Следват няколко обединения на различни отбори, за да дойде 1944 година, когато се футболно дружество Илинден. През периода 1948-1958 година в Южния град се подвизават отборите на Строител, Червено знаме, Спартак, Торпедо, като футболните срещи на тези отбори са част от първенството на югозападна Б група. 2 години по-късно на картата се появява и футболен клуб Беласица, който през 1960 година печели първо място в зона Струма и добива правото да играе в единната Б регионална футболна група. Дебютният мач на Беласица в тази група е на 20 август 1961 година в Горна Оряховица, а двубоят с местния Локомотив завършва 2-2. Следват година на лутане между втория и третия ешелон, като най-големия успех идва през 1980 година, когато Беласица печели първо място в Южната Б група и добива правото да играе в елита на родния футбол. Но преди да се стигне до този грандиозен успех за града, редица треньори полагат основите на тази великолепна игра, намерила почва за развитие в най-южната точка на България. Едно име се откроява над всички – Георги Николов Шмин. Посветил на любимата игра над 35 години, заради безспорна, необяснима и безгранична любов към футбола и децата. С родителска загриженост учителят Шмин изгражда характери, възпитава личности, обучава и образова поколения момчета от града и околните села. Имаше един треньор, лека му пръст, Шмин Николов, от 1971 година. Деца имахме една отбор Аура и оттам вече до 73-та година, 74-та вече имаше един прекъсване в интерната бек и от 78 година вече професионално влизане в А група, големия отбор, като винаги отбор, но тогава беше за първи път. Той беше учител по литература. На тренировки отивахме с бележниците. Ако нямахме шестици и петици, не ни даваше да тренираме. Той искаше да ни направи преди всичко хора. След това от нас, кои могат да станат футболисти. И не напразно
поколението, което вкара Беласица в А група, това са футболисти, които са създадени от треньора Шмин. Първите стъпки в футбол ми са с Шмин, с треньора. Много ерудиран човек. Много възпитан, много като треньор. Но то всички през него минахме тогава. Всеотдайната му работа води след себе си и поредица от успехи на футболните школи от Петрич. През 1971 година с отбора на Граничар петричани печелят второ място за приза футболна смяна. Година по-късно с детския отбор Аура стъпва на върха. Паметна ще остане и 1985 година, когато отборът на Вихър грабва шампионската купа. Но не само Георги Николов дал път на много талантливи футболисти. С нюх към откриването на таланти и утвърждаването им като титуляри в Беласица са още Николай Шаламанов, Никола Цанев, Митко Тодоров и други. Именно Никола Цанев води отбора на Беласица в дебютния му сезон в А група. Нямахме намерение за А група от началото, но излиза 2 мача почти решиха влизането. Пазарджик беха на първо място. Ние имахме 2 излизания. Отидехме в Ботевград, бихме, мисля, че 2-1 и оттам директно заминахме за Пазарджик. Направихме Хикс 1-1. Тук бихме, Пазарджик излизнаха навън, като загубиха и горе-долу вече си повярвахме, че можем да влезем в А група. И Сандански не преследваха упорито, но ние си взехме почти всички мачове и навънка, и дома, и това беше един празник за града. Влизането в А група. Ние като влизнахме, това беше 89-та, понеже една футболна година се брои в 2 календарни. Цанев не беше тренер. Никола Цанев. Да. И това беше голема радост тук. Не знам дали се... И после мачове, като всички мачове. Тук с Цесига, 4 мача имаме равни с Цесига. 4 години, 4 хикса имаме с Цесига. За Цесига имаме 2 хикса и 2 победи. Влизането в А група ни дадоха по 1500 лева. Това беше преди матча да заминем за София. Там бехме на подготовка и за първия матч заминахме с ЦСКА. За матча приготвили беха парите в плик по 1500 лева. И почти 100% от футболистите оттам отиваме след една седмица в банката и си правим вноски за леки коли. Да си остане спомен. Кои бяха основните оръжия, с които Беласица спечели място сред най-добрите? На първо място себераздаването. Характерна черта за хората от този край. Тук нямаше отбор на медии. Нали? Много надъхало, много яко играеха. Смисъл такъв яко, не грубо. Нали? И чисто и просто нямаше кой да не такова. Играехме за родители, за публика. И затова тук нямаше отбор на медии. Навънка падинахме, ама такова беше времето. Трудно се взимаше навънка точка. Това тук на полувремето хората излезнаха. Първо по време такъв дъжд падна, няма да се представя. И излезнаха, половината публика излезна по къщи. Отиваха си, преоблекаха и се върнаха. И второ по време, сега ще го Бог го просе, им вкара втория гол. 2-1, бихме ги папката след матч, ваши колеги. И ако искат да станат чемпиони, да дойдат тук да бият Беласица. И това намързиха ни. И след това, как изпаднахме, Славия имаше, ние имахме 27 точки, Славия имаха 23. И наприха тия баражи, глупости, само да не махнат. Лески си ги биеха. Но последната година, когато ги бихме, Методиев от Сандански беше треньор. Като ги бихме и свърши матча, лично го чух как вървеше по пистата и говореше и да ви биете и 100 точки да направите, вие ще изпаднете. А бехме добре. Това беше
последните думи на Методи. А те се бориха за... През тия 4 години един път не можаха да станат шампиони. Се си да станат. Път Цанев не беше треньор на Лига. И ти си каже, че не е такова нещо. Ние излизаме всеки мач за нас. Война. Едно изискане нашата публика има винаги. Мога да не сме играли някакъв ювелирен футбол в големи периоди от нашата история. Едно обаче е било задължително. Пълното и тотално себераздаване на терена от всеки футболист сложил фанелката. В целия Югозапад, може би, фенове сме, горе-долу се доближаваме в това отношение. Искаме тотално себераздаване от момчетата. Някога се получава красива игра, друг път не. Раздава се и пак падаш, но трябва да остави сърцето на терена. Когато нашата публика вижда, че отбора дава това от себе си, подкрепата е на 100%. На второ място публиката. Няма такава по нашите географски ширини. Доказателството за това е повече от красноречиво. Бяло-червените от Петрич все още притежават един много специален рекорд сред всички по-големи и по-малки отбори на Стария континент. Става дума за 1980 година, когато за дебютния матч на петричани в А група около 12 000 души от града, тогава с население от 28 000 жители, пътуват до София за матча срещу ЦСК. На трибуните на препълнения стадион Българска армия има 11 800 фенове на гостите, което представлява неподобрен и до днес европейски рекорд в съотношението население-посещаемост на спортно съоръжение. Всеки матч тук беше пълен стадион. Значи това говори много. Нямаше, место нямаше, като играеш тук. Независимо с кой играем, дали ЦСКА, Левски или Локомотив, Ботев. Също все си беше пълен стадион. Значи това е, говорим, ама ви са. Тогава и времената бяха други. Нямаше да ги от хората. Само това им беше демек заниманието, удоволствието. И много не поддържаха много. Публиката беше страхотна. В А група стадиона под 10-12 хиляди. Един час преди матча беше пълен. Имаме снимки, всичко се вижда. И така, хората не поддържаха, всичко беше нормално. Навънка много хора ви подкрепят. Да, навънка първия матч с ЦСКА. Единия сектор беше наш. С тъпане, с урни, около 7-8 хиляди имаше от Петрич. Публиката е един от големите фактори тук. Да биеме, да играем. С Марек тук, дамата братя Петрови, ако се спомняш. Мене ме наказаха с Пирин, предишния матч беше с Пирин тук, Дагала беше на вратата. Ние току-що си бехме върнали, не току-що, бехме си върнали от Благоевград. И тук първи секретар, може и това да го кажем вече, не е страшно. Паная Дагала с ръцете, пусна я, оня мечо 2-2. И понеделник наказание, а следващия матч е тук с Марек. Пак 2 мача подред. И наказание, хонорар не даваха по 60 лева, хонорар от заводите, плюс заплата 160 лева. Комсомол секретар беха, Данчо Попито беше капитан на отбора. И капитан няма да си, като комсомол секретар ти изключваме, хонорар няма да вземеш и Цанев Никола, що му трябваше да каже, ни няма да изпълняваш и дуспа, ако стане. Лозан Тречев ще изпълнява дуспа. Добре. Почна мача. 1-0 за Маре. Подвеждат. Изравняваме 1-1, ама може да изкарате статистики. Изравнихме. Става дуспа за Марек. За Марек става дуспа. Изпуснаха я. И последните минути там, не знам голове, стана дуспа за нас. Аз си отидех на центъра.
Льони Тичев у мене вика, иди, викам, аз имам указание от треньора, не отивам. Защото изпуснам ги, а те ако вкараха дуспата, не бият. Публиката чека, аз минути минаха, съдята вика, айде бе, кой се изпълнява дуспата? Аз имам указание, и тръгнаха всички. Лит, ако си спомняте, помощник треньор не беше. Стана от Цанев Дремер, наведе от главата долу. И стана Лит, вика, Митя, айде, иди ти. Викам, ама, иди, що е да стане, ти си. Отидех Стоянов на вратата. Аз любил отивам, значи. Спрех му пред топката, фърли се на едната страна, от другата толкова леко бих, че почна да се подмесва така, да ритне с крака. Аз как не вземах снимката отзад съм снимал. И това не беше един от важните голови за оставане в групата. Това, което направиха фенове за мен, как се казва, написаха на знамене, Нешко, ти си един от нас и ние те ще обичаме, ти си нашата легенда. Това никога няма да се забрави. Аз съм и малко емоционален сега. Просто това е нещо, което един футболист, един спортист живее за тези моменти, да хората харесват, да го обичат. И това е всичко от моята страна, защото аз играх добре и хората препознаха, че аз обичам, харесвам и уважавам фанелката на Белаца Петрич, капитенска лента и как се казва, и гръб, на който е от левата страна. Аз го уважавам и винаги Беласица винаги ще е в моето сърце. Никога няма да забравя мачовете с Пирин, с Левски, с ЦСК. Стадиона наистина нямаше празно място. Града се вълнуваше, живееше тогава с отбора. Сега малко ми е тъжно. Знам, че стадиона го реновират. Заслужава този стадион и Петрич като град да имат хубав нов стадион. Тук винаги като излезехме на Цар Самуил да играеме, без значение как се чувстваш преди матча, искам да кажа, примерно физически, психически, дали си бил малко уморен, защото нормално ние сме хора, дали нещо си бил натоварен, дали не си бил добре подготвен за матча, но още като излезеш на терена, започнем да разгряваме, самата публика, само като погледнеш трибуните, като чуеш хората как се подготвят за матча и в един момент всичко това, което сме чувствали така нещо не до там добре, то изчезва. Поне аз такова чувство винаги съм имал и тя публиката много, в такъв смисъл много ми помага на играчите, защото тя действа като адреналин, ама адреналин в много големи количества. И на трето място ядра от футболисти, предимно от Петрич и околните села. За тези невероятни момчета продължава да се говори и днес. Във времето назад имаме доста футболисти, които са били по елитни отбори. И не само в Петрич, а и от района. Сега, примерно да кажем Данчо Мурлев, Томат Коце Пецовски, Маринчев и Дас в ЦСК, Гаганелов, капитан на националния отбор беше от ЦСК, играеше и други много такива футболисти и по-младите. Аз също на доста отбори съм бил. И школа си. Много добри футболисти. Да започна първо от капитана Йордан Попов. Той беше един от хората, къде даваше тон в тренировките и във всичко. Дагаов. Валери Дагаов на вратата. С него беше другия вратар Каратанчев. И той добър вратар. Отдясно Бухоров, Насо Станоев, последен човек Данчо Попов, отляво Илия Реджев, Калфове Льоне Тренчев, Валери Стоянов, Лелката, Митко Димитров Катеричката, Динката Кабранов, Георги Бибишков, мое лице, Васко Танев, това бяха футболисти. Може да изпускам някой, но
къде се раздаваха на макс. Отбора на Белаци, когато се представил добре, е имало доста местни футболисти. Надявам се това нещо да се... Сега в момента също имаме доста местни футболисти. Надявам се и за бъдеще това нещо да остане. И колкото се може повече деца от нашата школа да могат да стигнат до професионален футбол. Естествено, първо да влезнат в мъжкия отбор на Белаца и след това да продължат техното развитие. В този първи сезон в А-група Беласица не губи нито един матч пред собствена публика. А сред най-запомнящите се победи е тази срещу Левски. Тогава е един от най-великите моменти, които публиката на стадион Цар Самуил е преживявала някога. Това е един от незабравимите мачове за мене. 81 година, първата година в А-група. Александър за първи път отбор ни поведе тук в Петрич. Почти за целия сезон. Стадиона беше пълен. Първото по време 1-0 за Левски. Второто по време излизаме, публиката скандира здраво. 1-1, Александър Вуков отбележи и втория гол аз го отбележих 2-1 и така победихме Левски, къде не сме очаквали, че може да го победим. Все бяха добри футболисти. 4 поредни сезона в групата на майсторите остават с златни букви в историята на клуба. Внушителни победи пред собствена публика, само 2 загуби на стадион Цар Самуил, запомнящи се мачове срещу грандовете по това време ЦСКА и Левски и позорно решение на футболната централа, довела до изпадането на отбора. Административният такт, с който бяха определени квалификации за оставане, след това бе отчетен като грешка. Но така или иначе, Беласица изпада в Б-група. Историята се пише бавно, а когато тя е 100 годишна, нямаш право да прекъсваш нишката. Всеки от главните герои в 100 годишната приказка пази скъпи спомени. За един в паметта му остават вкараните голове, за друг саможертвената игра без наказателни картони, за трети важен матч и какво ли още не. Националният отбор 74-75 на Данчо Филипов, Бог да го прости, му вкарах 30 метра и ден. 1-1 завърши. А Колю Христов от Дунав Русе. От Дунав Русе 1-0 победаха и на полувремето дойде Георги Зенев. Моне беше там. И в това време, като ги потиснахме, от 30 метра забавяне никого. Вкарах му един на един, на други ден ми подаря на топка. Вика с автограф, станаха от... Аз бях 23 години. 23 години. И вика така. Викам да се поуправим, викам. Мечтата ми беше, тръгнал съм 68 година от ТКС 5-ти конгрес, къде е общината. Тази сграда беше на ТКС. Първата ми картотека от 68 година. От там А-окръжна група, зона влизаше, Б-група, А-група. Дойде Орманджи беше треньор. И треньора на нашия, на родителите му вика, сега кой да пращам на Гърция? Беласица ли и национално отбор? В Б-група имаше един много важен матч, тук си спомням това аз, с Хасково. Те беха също конкуренции в това. И тук и те беха, нека така се говореше, че ако да нямат фауна, ако не бият, да помагаме ние, смисъл кой дойде така беха направени програма. И тук ги бихме 3-1. Аз пазих много добре. И оттам тръгнах. После и други матчове, но мисля, че той беше един от такъв матч, който обърна всичко за мене. Не говоря за целия отбор. А в А-група има доста матчове. С Цесика тук, с Левски си спомням, бихане с засада 1-0, Панов кара, дори има една много интересна такава снимка от спорт или от старта беше тогава. Дигнал ръката, все едно се радва, Зорле не биха. Но най-много тук с Цесика матча беше така, защото тогава ме не казаха. Казаха ми, че съм щел да бия съдят. Беласица тръгна в Б група,
Дулю, тренер Хаджиев Дулю, Зайжа. Той дойде тренер и имаха за един сезон имаха 12 гола вкарана и 8 или 10 точки, по 2 даваха там. И за изпадане. И дойде в Балкан Туризм, в Барчето. И вика за опито, вика: Данчо, ти си по-голем на възраст, нема, обаче ти ще се върне. Викам: аз не се връщам от вас, на дума. Нема, не се връща. Бех при първия секретар, каза да се върнеш. Он ме изгоня, първия секретар да ме върне. И така беше тогава, без тех нищо не ставаше. И върнах се. Карах към 17-18 гола в Б група, но вече аз цяло ред не съм тренирал нито нищо, трофеирал на 30 години. За време, за една точка не стигна да остане. Аз съм играл централни защити. Имам 2 жълти картона в кариерата. 2 жълти картона. Ако съм играл как, нали, пишат по вестниците, още там на моста свалили гащите, демек от срак. При тези мача трябва да съм бил на пейката. Яко играехме, яко. В рамките на нормално. Аз не съм имал. Даже и тия са много, ама някой път не може да не е такова, да не сбъркаш. Да фанеш някой за фанел, да му... Но плюс това, колегата ти, как аз играм за хлеб, за пари, така и он. Всяки му контузишки го тегло, отивам кариера, отивам всичко. Тия работи трябва да си мислят, ние сме ги мислили, ако че пишеха така по вестниците. Това, което обединява всички, е любовта към футбола. Тази любов обсебва в ранна детска възраст и с емблемата на отбора на сърцето се превръща в пожизнена. Другия незабравим матч в Благоевград. Никой не вярваше, че Пирин може да изпадне, нали, Беласица да остане. Обаче направихме хиксам 0-0, бихме си тук миньор Перник 4-2 и за онова време всеки мислеше по партийна линия, нали, ще не натиснат. Но когато се играе честно и се раздават хората, се получава. Върха, хайде да кажем, Пирин. 0-0. 0-0. И си спомням, имам снимки такива с Реджев, а Реджев го препознах, но той дойде вече в А-група. И една топка и Денчев не го налекал пръст, а ние заедно сме приятели, играехме заедно в юношите в Пирин. Аз излизам, Реджев ми я връща, разминавам си и гледам как врата топката мина тук, когато викам, след това викам: Реджев, ако ни вкараха гол, от Петеч няма да се връщаме, ще ли откъснат главите. И обаче късмет, всичко е до късмет и тогава беше хубав мач. Не знам, добре беше за Беласица, една точка ни трябваше. И взехме и останахме в А-група. По Бургас контузен бех. И домакина ми взимала и обувките, и колите, предпазните. И вика: що да влезеш да помогнеш? Викам: аз нощ ще пиха на водка, и завърви. Много важно. Вика: влез да помогнеш. Не върви мачо. И те да записали 16-те. Взимава ми обувките, вика: я ти обувките, я ти и колите. И влезнах. И още слиза от това време, от левата страна Карадлиев заходи името и като ме я пусна, ама с цялата злоба. Обаче аз съм Танев, а Льонката Тренчев, малкия, е Тренчев. И по радио се предавали матч. Тук ще влезе Снажен Тренчев и тогава му вика Снажния. Дебют. Левски, 41 минута, се контузи това Красимир Розумов, левия бек. И аз влезнах на неговото место. Завършихме 1-1. На Янев не мога да прости. 92 минута. 1-1. Публика 10 000. А Беласица оставя
значима следа и с международните си изяви. Най-вече в турнира Петричка пролет. Началото на тази надпревара се слага през 1975 година, а в историята на клуба ще остане завинаги мачът срещу сборния отбор на тогавашният Съветски съюз. В редиците на Съветския съюз личат имената на носителя на златната топка Олег Блохин, Александър Чивадзе, Сергей Балтача и други. Срещу този звезден тим Беласица повежда с 1-0 на терена в село Карналово, но губи с 1-3. Красноречива е оценката за играта на петричани, направена от селекционера на сборная Константин Бесков. Ако Беласица играе така ентусиазирано и организирано, както в мача срещу нас, те няма да имат проблеми в първенството. Хареса ми играта им в центъра на терена. Там е тяхната сила. Години по-късно започва и пътят на голямото завръщане на Беласица към професионалния футбол. 1998 година. Годината, в която Беласица празнува своят 75-ти рожден ден, започва и похода към голямото завръщане в професионалния футбол. Петричани постигат нещо забележително. 26 победи в 27 мача в първенството на Югозападна В група. Тази невероятна серия, достойна за книгата с рекорди на Гинес, е безпрецедентна в историята на клуба. Под вещото ръководство на треньора Илия Илиев, отборът постига заветната цел – класиране в Б група. Беше ми изкаран много хубаво, защото отбора беше във втора лига и влезна ми в първа лига. Докато си спомня, само аз и вратар играха ми всички мачове 90 минути. Аз съм играл абсолютно всички мачове 90 минути. Аз уважавам много този град и този клуб. Имам доста приятели там. Време на време аз идвам на гости. Много ми хареса този град и аз постоянно пътувам също за Македония. Там минава, някой пъти там изпъл. Много ми хареса наистина този град. 1998 година, долу-горе по същото време, даже в конкретика октомври месец стана 25 години, в едно заведение над сегашния градски парк, в квартал Казармите, около 100 ентусиасти от 2 или 3 поколения запалянковци създадохме организацията Комити Петрич. Единствено условие за членство в организацията, освен фиктивния членски внос, който събирахме, беше да обичаш безкрайно своя роден град и своя роден отбор. Други критерии, по които да членуваш в организацията, нямаше. Първи председател на организацията беше Андон Стоянов. По стечение обстоятелства аз може би бях най-дългогодишния след него. Андон беше първия. След мене страхотни момчета, огромни патриоти, като Радослав Карамачев, Иван Колчаков, Алекс Липидаков, дано не пропускам някой, бяха лидери на организацията. И така вече 25 години все още гордо на оградите по стадионите, макар и не от мен, защото вече на тези години и имам и други ангажименти, мачове не пропускам, но не съм от активните запалянковци, като член на някаква от организираните групи. Нашето старо комитско знаме украсява стадионите там, където Белас се играе. Длъжен съм да отбележа обаче и друго. Не от нас започва, като Комити Петрич, традицията Беласица да има организирани привърженици, както е модерно сега да се казва. В средата на 70-те години поколението преди нас бяха направили, аз съм бил изключително малък тогава, бяха направили страхотна организация. На трибуната бяха базирани, на голямата ни трибуна в сектор Б, бяха базирани там, където долу-горе сега е сегашния сектор за гости. Няма да споменавам имена от тях, защото ще пропусна. Страхотни момчета, мъжки момчета, които също до мозъка на костите си, изцялото си душа и сърце обичат родния отбор. Комплименти и за сегашните организирани фенове, обединени в сдружението Сектор 5 от Петрич. Сектор 5, изключително дейни, организирани момчета. Иван Кочев, Илия Патонов, Костадин Бурносузов, Влади Лазаров и да не пропусна някой от тях, страхотни момчета, действат с хъс,
действат с много амбиция. И едно нещо отбелязвам винаги и с гордост. Всичкото това, хората преди нас, по нашето комитско време и сегашните момчета от сектор 5 правят срещу 0 лева, което е безценно. Дават средства от себе си, лишават семейството си от своето присъствие, единствено в името и каузата Петрич и Белас. Маршът на скок продължава с майсторска виза за сезон 1999-2000 година. 15 години след края на дебютния престой при най-добрите у нас. Въпреки паметните победи на Царя над ЦСК на Димитър Пенев и Димитър Бербатов с 2-0 и над Литекс в Дупница с 1-0, тимът, воден от Димитър Алексиев, отпада от елита. Аз искам едно нещо да кажа, а това е в момента, всъщност в деня, когато отидох на тренировка, капитана на отбора беше Енгибар Енгибаров, беше брат на Христо Стоичков, малкият Цанко Стоичков, беше Александров, Пепи Малинов, Мишо и аз не знам, така ме харесваха веднага, когато пристигнах и озовах се в един отбор, който е пълен с любов и пълен с добри футболисти. Имахме уникален треньор Митко Алексиев и той за тези 15 дни, които ние изкарахме, всъщност когато аз трябва да идвам да се запознавам с, как се казва, с футболисти. Просто аз усетих това, този отбор, както да съм в този отбор 5 години, не 3 дни. И това стана така, че аз в Белаца Петрич изиграх уникални 3 месеца. Аз пристигнах на 3 септември и изиграх толкова добре, защото покрай мен беха и Щерио Димитров и много футболисти от Петрич. И аз съм просто дойдох в отбора, който беше вече готов и който ме приема както да съм техния брат, да кажа. И аз така го чувствах и това мислим, че донесе най-хубавите неща в петричкия футбол. Да бием един ЦСК, да бием един Литекс, да играем хикс с, как се казва, Локо София, да играем хикс с Спартак Варна, когато Вилевуцо беше треньор. И това е за мен едно от най-хубавите чувства в моята футболната кариера, да пристигнем в Белаца Петрич и да изиграем тези 9 мача, които съм изиграл в Беласица. През лятото на 2001 година Беласица се завръща по административен начин в А-група след обединение с Хебър Пазарджик. Комитите са поети от Войн Войнов, който до тогава е треньор на Хебър. Отборът обаче завършва на предпоследното 13-то място в първенството през сезон 2001-2002 и изпада отново в Б-група. Година по-късно Беласица се завръща в А-група и следва най-дългата серия в елита – 6 сезона до 2009 година. Капитан тогава ни беше Мутафов, но не ни даваше това мира. Колкото и да го уважавам, нали, и до ден днешен се чуваме по определени поводи, но тогава не бяхме окей целият отбор с това нещо и ги събрах и ни предстоеше матч с ЦСКА на армията. И аз съм юноша на ЦСКА и съм бил капитан на всички юношески гарнитури на ЦСКА и ме гождеше и не можех да приема някой друг да изведе отбора на армията срещу ЦСКА. И отидах и му казах, викам Мутафов, от днеска вече не си капитан на отбора, аз съм капитан на отбора. Той викам, какво каже бат Война? Викам, добре, отидах при Войнов, събрахме си, решихме, Мутафов вече не е капитан на отбора. И той каза, добре, щом така сте го решили, и така станах капитан на отбора. И за мен беше голяма чест да изведа Беласица тогава на армията. Спомням си, загубихме 0-0 в матч в Карагола, но играхме напълно равностойно срещу един изключително силен отбор на ЦСКА по това време, с много добри футболисти и предимно българи. Една от причините за това са качествените бразилски футболисти, които акостират в клуба през този период, а в последствие оставят следа в българския футбол. Сред тях са Марсело Вава, Диней, Маркиньош, Едуардо Дубала,
Ели Маркеш. Първият кариока обаче стъпва в Южния град в края на 90-те години. И аз бях първият бразилец, който играх в Белаца. След това, почна като менажер след 2 години, 1 година и нещо и почна да пратя бразилци в Белаца. И то добри бразилци? Да, спомням, Вава беше първия, който аз докара. Играл много силно, след това отишъл в Левски и там играл силно. И след това и други, Маркиньос, Жулио Сезар и други, Клаудиано, доста бразилци и добри бразилци наистина. През есента на 2005 година за треньор на отбора е назначен македонският специалист Стевица Кузмановски, под чието ръководство е постигнато най-доброто класиране в историята – 6-то място. През следващия сезон 2006-2007 Беласица също има стабилни изяви и финишира на 8-ма позиция. Лично за мен, а и за хиляди петричани, Беласица е част от живота им, част от техните семейства. Това не е клуб, за който казваш, аз съм от Беласица в случая, просто защото е някакво клише и трябва да имаш любим клуб. Петричани по много специален, шовинистически начин понякога дори, определят своите чувства към отбора. Точно като към нещо свое. По този начин аз принципно определям себе си щастлив човек по няколко причини. Прекрасно семейство, което имам и отбора на моето сърце, футболен клуб Беласица. Това е точно определение. Всеки петричанин възприема отбора като част от себе си. Аз съм първият, който от Петрич, пък от Беласица Петрич излезне в чужбина. Тоест това беше един мой трамплин да играя в чужбина. Да, не кой знае по това време нашите най-силни играчи играеха в много топ отбори в Западна Европа. Аз отидах в най-големия, най-добрия отбор в Индонезия, Персиджа Джакарта, и Беласица помогна за това нещо. Помогнаха и ръководителите по това време на Беласица, и Коце, Хаджи Иванов и Бог да го прости, Горан Петров, които не ми правиха спънки. Впоследствие обаче настъпва спад. През сезон 2007-2008 година петричани завършват на 13-то място, като се спасяват от изпадане в последния кръг. Но през сезон 2008-2009 година заемат последната позиция и изпадат в Б група. Заради финансови и административни неуредици през лятото на 2009 година Беласица не успява да картотекира футболисти за новия сезон във втория ешелон и е изваден от групата. Озовава се директно в югозападната В група. През 2012 година Беласица изпада в финансова несъстоятелност и е изправен пред угрозата да бъде закрит. Това обаче не се случва, тъй като издръжката на клуба е поета от община Петрич и хора, обичащи емблемата на Беласица. Аз съм така един обикновен фен, и когато ме помолиха, помогнах веднага на Беласица, но помогнах с знанията около футбола. В самия футбол поставихме хора да се занимават, хора, които разбират от футбол. Защото аз съм един фен от дълбините на футбола, как да се прави, що да се прави. Аз не ги знам точно как се правят и за тази цел поканихме да работят с нас хората, които разбират от тази работа. Моето управление всъщност за това беше толкова важно и така на толкова хора направи впечатление, защото когато дойдох в школата имаше 9 деца юноши старша възраст и 7 юноша младша възраст. Нямахме отбор, нямаше кой да играе, един отбор не можеше да събере. И децата от юноши младша играеха старша, за да може да имаме един отбор. И аз като го видях това, да ви кажа, че съм ревал малко. Беше много тежко преживяване за мене. На базата имахме един идиот, който не даваше на децата да играят на стадиона. А ние всички тия поколения, за които говорихме преди малко, те са израсли на стадиона. Ние там растяхме. На този стадион като деца, там се формирахме като хора, като личности. И това беше изключително голям удар за мен, че има някой от Петрич, който си позволява да не пускат децата да играят на стадиона.
Направихме протести тогава пред стадиона, протестирахме, информирахме общността в държавата, че на децата не се разрешава да играят. И така, вече, слава Богу, нали, тия времена са минали. В момента е 100% общинска собственост. Това, което ни идеята и винаги е било, основен акцент върху детско-юношеската школа. Но в крайна сметка това младо поколение на Петрич, за да има стимул да израства, за да има стимул да се труди и да градира във времето, е необходимо един силен мъжки отбор. Въпрос на много малко време е изцяло 100% да влеземе в базата, да разполагаме с това, което заслужават петричани и наистина Беласица да си бъде на царя. И наистина 12-ти играч да си влезе в пълната си роля. И повярвайте ми, разлика ще има в начин на игра на отбора, както и поведението и на противниците. И ето ни в най-новата история на клуба. Беласица не успя при опита за раздяла с аматьорския статут през сезон 2020-2021. Но през следващата кампания, започнатото от Саша Симонович дело бе довършено от Николай Николов Чезето. Комитите триумфираха на югозапад, след като демонстрираха постоянство в хода на цялото първенство и спечелиха още първия си матчбол срещу отколешния футболен враг Вихрен с 3-2. Гръм от автентична пушка от преди столетия възвести началото на битката. А след края 4000 на стадион Цар Самуил запяха: една легенда се завръща, Бела Петричетова. Капитанът Марти Талушанов получи шампионския трофей от председателя на ЗС на БФС Петко Петков, което сложи край на 13-годишното заточение на петричани в аматьорските групи. Правим всичко необходимо, имаме си и своите грешки. Обикновено те са чисто човешки, административни също така, които трябва да се коригират в времето. Това си пожелавам най-вече. И разбира се, емблемата на клуба, да заслужиме тази годишнина, да бъдем фенове на Беласица. Ние всички да го заслужиме, ще го заслужим с реални действия и реална подкрепа. В мое лице като кмет и колегите от общинска администрация, както и колегите от ръководството на клуба, ще направим всичко възможно да бъде преодоляна тази така рана през годините, която ни нанесе огромна щета в спортно отношение, а именно липсата на национална спортна база на Царя. Този кратък преглед на футбола, тази вълшебна игра, показва, че тя намира горещ прием твърде рано в Петрич и преминава дълъг и трънлив път в своето развитие и утвърждаване, за да стане най-ярка съставка спортния живот на града. В футболните отбори на Петрич и най-вече в Беласица се състезаваха много поколения футболисти, които със своята обич, безкорисност и всеотдайност към емблемата на клуба и спортния престиж на града изписваха неговата богата история. А феновете, те винаги ще бъдат там, на Царя. Петрич, Петрич, чуден мужен край.